Там си вкъщи така. Здравейте, приятели, аз съм DX Master и тук с мен е Lake DX. И му стана нещо много... Току-що влезнахме в сървъра. И той се спална в... Какво ще направя? Не мога да отворя клещовете. Аз съм направил. Той се спална на спална и нещо се бъгна. И сега е... Тука. Намери. Тука селото. И бърка ми в честовете, без да пита. На мен ми трябва честове. На мен също ми трябва храна. Аз тям на лов. Какво? Айде, аз имам кирка. Взимам си сега кирката, ако не се е обрал. Не си. Не съм взела никакво. Добре, взимам си сега кирката и ай да ходим на това. Някъде към гората. Ходи. Но да намерим някакво... Гахти! Какво стана, бе? Аз ще развивам селото. What the fuck? Добре, бе. Това стана Прилез, много... то си скачал тука, бе. Това стана много странно. Тука... Сега много се ядосах. Някакъв бък ми стана. Знаеш кой, излизам от сървъра за малко. Не! Стана ми бък. И ми зацепи. Не бе, трябва да се махне да си покажи как. Чакай. Не дай влиза. Всяка е те спална. Добре, супер. Аз сега отивам. Ама ти бе, аз ще бъда все Хора, стана толкова... Сега мен пак ще ме спална. Ще намериш това? Толкова гадно. Трябва ни... Това, как кажеш? Как кажеш това, бе? Кое бе? Това, виж го. От моя телефон. Шугърки. Да, шугърки. Ми трябва за книги. Кой ми ти доха бе пита, бе? Фили, то ме измоли от севера, бе, майка ти деба. Какво това, бе? Изгони ме от севера, бат. Какво да правя? Ти ме изгони. Аз? Изписам ти DX Master ме е кикнал. Не мога да кикна. Всъщност мога. Ама не съм. Изписам ти си ме кикнал. Ах, ти измамник. Нали знаеш колко съм добър приятел? Сега какво ще правиш, бе? Влизам. С Майнкрафт. Бе, хора, аз тук обикалям и търся камък. Търсиш камък, отиди да разруши колата, бе. Ние ще доразрушим кулата по-после. Сега. Кой ми тук че идват? Моите неща са пораснали. Ти твоите бутари ги наследих. Да, бе, да. Ти до тебе, докато си преклезе вътре, знаеш колко неща ограбих от фермите, бе. Но не връщах. Алчно дупец. Да ти готовя не искаш ли? Тук при нас Наско, вчерашния ми приятел, който говореше, и пак един друг приятел, малък, много малък, който надразни. Тук шепнат. Айде бе, нали ще ходи да търсиш камък? Не мога намерил. Да бе, не можеш.
Закопаваш се в земята и го намираш. По-нататък. А сега ще се закопаем долу в земята, а падна в някоя лова. Да, и тогава става ефтен гадно. Опа. Опа. Посади го това, нека да бе тапак. Чакай, бе. Нали имаше и отделен чест за храната, бе. За това. Викам, Бабе, това яде ли ще бе? Папана. да. Това не ще яде. Прави се на захар и за захарта се прави торта и тя се яде. Да ти кажа. Знам това, ама сега си измислях. Нещо да ги посадиш да ни поръщат повече. Знаеш какво, трябва ни пясък. Не купувай. Какво да направим? Да купуваш. Отиваш до някой виленджер. Добре. Трябва да намеря някъде пясък. Пясък. Къде това ще взема? Ето го влезна. Ами близим да. Извинявайте, че така букна неговата игра. Но той има някакви проблеми. Това заради вчерашния ми клип на Clash of Royale, то ми пусна телефона надолу. Без да искам му бутнах телефона. Дай ми тая окяжа мен бе. Не, аз се намерих. Давай я тука. Ай, Давай си ми мешото. Взимай се. Давай си ми мешото. Да, стига, мани. Бро. Туля, тук има награбена ферма, която всичко е порядно почти. Още го всичко да порасне. Ето кол. Ела тука, бе. Върни ми долу си кирката. Вземи си я. Аз нямам за пълна къде съм, бе. Защо ти да са? Не. Служих вълната. И ти ли чупиш тия бе? Не. Отивам за кирка. Намерих кол. Взимам си кирката и меча. Тук около селото има. Знаеш какво? Си направя каменна кирка. И отивам. Чухте някакви мангали, които викат и ни дразнат. Аз тая ферма, тук вече я обрах. Става тъмно. Какво тъмно ти става бе? При мен знаеш какво е светло. Още малко си. Аз ще остава тук. Ние в това село имаме ли ферма с картофи бе? Не. О, манги. Аре, ела да спим. Ми лягай бе. Аз съм на второто легло. Кое? Първото, което си го сложих. Е това. Е пачка. Легнах. Отивам за камък и кол. Не бе, тапак, ще го уби. Ще убием тебе. Кол няма, то ми влиза тук в къщата, не е поканен. И какво? И какво чак? Като ги знам какви са крадливи те са. Въйп, не взех нещо. Те са крадливи или ти си крадлив? Знаеш кога? Ще убия тук паха се. Колкото дадеш, ям. Ще убия. Репорт. Ето. Добре, човек. Загубих.
Извинявайте, че чувате тези шум. Тук разрушавам колата. Разрушавай. Добре, заради теб сега изгубих пещерата. Какво заради мен, бе? Аз там си бях да си убивам нещата. Да, Трябваше да остана там ли? Ай се махам. Извинете, че чувате това хора. Хора, това са мангали, но говорим тихо, за да не ни чуят. Да, какво чука? Зомби има в къщата на един от някой от вилинджерите. Трепи го, няма трепите, тук е нашето село. Ела тук. Аз тук Той се обирам. Майко, Стойле, ще ме убият. Бяга, бе! Аз умрях. Не, сериозно ли? Тека тук. Той е живота, брат. Не се бързо, бе. Сега ги убивам. Извинете, че чувате пак това хора. Не ти за това сигурно са ви откраднали честват. Къде сте, бе? Къде ти дух? Изгоряха ли? Забрах къде е къщата. Мин, си айтемите. Айтемите ми. Мои айтемите. Да, бе, в къщата ли са? Бяха в къща, ама са изгорели вече. В падаша. Добре. Тото се гадняли. Да, бе, изгорели са. И живи ли? Аз моят телефон си го чувам, но не мога го видя. Аз ще виждам. Стойлела, тук Трупки ме стана боя. побиват. Трупки ме побиват. Стойле, виждаш ли ме? Да. Ела при мен, тук стана боят. Тук някъде стана боят. Аз отворих вратата на къщата и оставих отворена. Чули, бе? Намерих къщата. Вътре ли? Бяха. Бяха. Не. На кой съм да ги хвана? Хора, извинете, че чувате това. Но нас нищо няма да ни спре да снимаме. Ще снимаме този клип и ще го качим. Каквото и да става. Тук те като изкочиха, аз ще викам едно зомби, вътре ще го убия, пък като изкочиха после милион. Знаеш какво казвам? Айде да влизаме вкъщи, да приключваме клипа. Що? 12 минути. Нека да седи 20 Ева. Хора, памятни да за този клип. Извинявайте пак за шумовете, които чувахте. Ще продължим да играем на извън клип, да се разбира. Извинявайте, че чувахте тези звукове. Аз бях DX Master, а това беше Awake DX. Няма стига. И приключваме клипа. Извинете пак, че чувате. Стига. Няма стига. Извинете пак, че чувате тези шумове. И чао.